Чували си, като тръгне да върви, вървяло с каруцата напред. Сега се опитам вече, само да няма за риби и тая. В този път се опитам вече да ви направя нещо като бонус хънт такова. Не, точно бонус хънт, че се включвам само на бонуси. Така, нищо не съм теглил още, нямам и намерение да тегва. Ще почнем от... Колко е това сега? Чай малко, че тук е малко тъпти. 4 евро. 5. Опа, аре, направо 10 имаме баланс. 10. Включваме автомат. Да, и веднага да е, кога мъчиш? Аз че от първа врътка, добър, добър. А така, показвай ги. Така. Водо всеки е знак, какво става въпрос, пак тип букова игра, ама малко по-различно. А какво ви обяснявам, бе? Вие сте по-големи комарджи от мен. Да, бе, да. Един по-голям болен мозък няма. Али опусна вече, да видим, че се превъзбудих нещо. Ендорфина много време не съм влизал. Така че трябва да ми яде. Защото си гледах старите видеа да се оправя по някои глупости. Айде, шанс за бонус, първи шанс за бонус. Ще имаме ли бонус? Ето, атакуваме, атакуваме, атакуваме. Център нападателя, център нападателя. И може би, може би, може би, може би. Няма център нападателя. Нищо не успя да направи. Просто хвана змията за главата. И грозната мечка, къде ми е на втора. Да стане. Айде, втора контратака за нашите. Ботев Пловдив напада и Ботев Пловдив бележи. Разбира се, че Ботев Пловдив бележи. И това е първия бонус, дами и господа, който фанахме днес. Това е нещо сензационал, сензационал, сензационал. Имаме бонус, аз съм супер щастлив, бързо го даде за само 75 евро. И залога е Шукар съм тенкю бате, шукар съм тенкю бате, шукар съм тенкю бате. Чакай да няма авторски права, че някой може да изпее тази песен и да каже, че правя авторски права. Шукар съм тенкю бате, шукар съм тенкю бате. Мъквам, гледаме бонуса. Нищо. Оп, и за малко това са да направим. Няма нищо, и така е добре. Колко е това? 300 евро, добре. Добре. Бърз бонус. Това ми хареса. Има ли друга комбинация? Не, само са. Нищо нямаме. Пак нищо. Айде, сега да е само ние сами. Шанс за бонус. И... Валенца малко. И това ще. Колко въртки останаха? 6. 4. 6 са минали. Може ли на четвърта поне едно вале да ме беше? Айде, въртите. Айде, дай, още им бонус нещо. Напред, и четвърка е дали. И ще екран да направим. Няма нищо, доволен съм. Бонус имаме, така че започваме добре сесията. Шукър съм, thank you, бате. Шукър съм, thank you, бате. Шукър съм, thank you, бате. Айде бе, грозен. Дай го на последната. Мяу, Микки Маус. И как го привъртя, видяхте. Въртележка, нормална превъртележка. Така. Я да видим това само. Cash out. Така. Няма да играем добъл. Добре. Аз ще й дам още някоя друга връчица. Да. Айде да не ви губа времето, защото обещах да е като бонус хънт. Само на бонуси да се включвам. Но толкова сте ми шакури. Чакай се оправо. Шукаритетничи. Аз не мога без вас, бе. Не мога без вас, бе. Здравейте, аз съм Микки Маус. Не мога без вас. Микки, какво става? Нищо не пишеш, бе. Магаре. Айде да след малко. Само да ви кажа, че ме измъчи. Гледайте колко падна баланса, въртнах около 10-15 пъти на 30 евро, играх на 20, на 10, по 2, по 2, по 2, не знам колко ми даде. Измъчима, баланса падна близо 1,8, тук даде някаква печалба, добре, ари на 30 евро, едни 100 евро съм доволен. Ари сега, дай, ех, женската как почваш, ах ти чапо, това е най-доброто. Ах ти чапо, гледай 300 евро на двойката, само 10 евро. И Валенца видях там, че има поповици, има ли ги до края? Чай, че аз женската видях и там нататък спрях да гледам.
Няма какво. И аз сам няма. Добре. Добре, добре, добре. Поне началният баланс ще би трябвало да върне. Много мъка, бе. Аре да е. Стига да почва женски, спираме на врата. Това спрях две чучулата. Айде, айде, айде. Минимум началният баланс. Дай 100 екса. До сега си дава 20, а не, колко? 33, 4, 5 екса. Айде да е. Седма вратка сме. Айде да е. Змия! Гледай се малко, бе, мене. Поне четвърка змия ми дай, бе. Добре, 750. Добре, началният баланс го върнахме. Това е хубаво. Викам, айде, викам. Ще тази простотия сега, ако е направо да се набутам. Мечка! Предпоследна вратка. Добре, даже малко горница. А не, ние бяхме 2700 и нещо. Змия! А, да ми до край. Добре. Супер, супер, супер. Да ми до край имам. Чай, че тук е малко кърност на табелата е тази игра. Аса имам ли до края? Да ми видях, че ми до края ми аса. И едно аса на втора. Ако беше, щяка да и асата да са до края. Голяма печалба. Колко е това? Трябва да е 300 екс. 100 екс. Идеални сме, бе, майнички. Идеални сме, бе. Просто на никой нищо не казвам. Идеално. Да проверяваме ли добре? Нищо. Я само да ни доволча да направя някоя бля. Ооо, това е асо. Ако беше двойка, съм ятах. Двойка, тройка, щях да се замисля, ама на двойка съм ятах. Чайте малко. Махам се сега след малко от тая. До 10 ще е по мача, даже ще е бутна на 20. Чай малко. До 10 ще е по мача. И отиваме на някоя друга. Аре, ма, излъжи се на 20 ги дай сега. На 10 ги дай, на 30 ги дай, а сега по средата на 20. Само един. Оп! Няма нищо. Добре, аз си да търся нещо друго. Бе, така като сме фанали такива някакви грозни игри, вика, май ще влезем тук. Само че това е някаква 9 линии. Добре, поснах го записваме. Не знам има ли бонус, няма ли бонус. Никъде не можах нищо да намеря. Така е на 9 евро, така ли бе? А не бе, глупо се, 18. 3,60. Има ли 9? Все на 9 евро. Ай, почваме на 9 евро и това е. Ако даде бонус, ще се включа. Ако не, на следващите и така. Какво дадим? 2 евро. 5 евро. Айде след малко. Дано се върна с бонус. Би трябва да има бонус, защото е това плезещо с това тъка. Е това. Явно това трябва 3 такива. Защото на 2 месеца ще им плати 18 евро. Ама не съм сигурен. Това е лауда. Това ми прилича на 15 по 3. Не съм я гледал. Няма да ги гледам игрите. Е така. Никога не съм я играл, така че ще държа на случайен принцип. Ако да, нещо да. Ето. Пак изцънка, значи това ще е. Това плезещи е грозни. То всички са грозни в тази игра. Викам водото грозни, ари и те грозни, типа днеска викам на грозните игри, мой да върви. Горе-долу държи така. На 9,980, ЗЛС той колко евро, на 9 евро върта. Близо 200 евро. Е, сега вече 203 евро взел. 9 линейна. Шанс за бонуса няма. Само 2 ми гради в края ми плати 18 евро. Може би ще от този принцип 15 по 3. Доста време не съм играл такива игри 15 по 3. И знае ли всеки, че ако тръгне, ако е на този принцип играта и тръгне да повтаря бонуса, бонус да дава и става мазъл. Хубаво, надявам се да хвана бонус. Не знам колко ще е върта.
А ако не успея, друг път пак мога да я пробвам. И така. Аре да снимам. Ето бе. На бърза въртка си ги спрях. Някъде 10 на въртки след това. Нямай толкова. Я да видим сега кое е това. Бонус ли си този? Неограничени, безплатни игри, всички печалби по 3. Как така неограничени, бе? Я да видим сега кое става. Ох, даде такъв символ и изчезват. Това е тъп. Аре, да дай печалби, да. Аре, сам се изпра. Изпрах си то грозния. Много празни вече вече. То е само празно. Не, не. Оф. 15 вратки, да. Я имам бонус. Аз по бонус, дубъл. Няма, прибирам. Восмица не ми се играе. Еми тя е реално погледна, това е взела колко? 40-50-60. Я бием един дубъл. Предпоследната. Оп, жокерче. Прибирам ги. Еми, 2 евро сме вътре. Ще й дам още един шанс за бонус, може би, ако не на следващата. Айде да снимам. И така, майнешко, една нищо ми дава. 2 шанса още имаше за бонус. Някакви смешни печалби. 9750 са махнах. И сме пак на букова игра. Буков ойл. Днеска буковите върват, така че ще ги натисна на 10 евро. Така, познах ли? Да, познал съм. Малко ще повъртим заедно. Не помня да съм играл. Кой е скатъра обаче, искам да видя първо. Или няма скатър? Ето, има книга, добре. Значи, буков ойл, типична букова игра. Мисля, че никога не съм играл. Поне нямам такъв спомен, аз вече толкова много игри съм играл, че... Ари, каквото е това? До след малко. Надявам се, се върна с бонус. Бонус! И тя 100 евро, кога ги взема? Къде сте, че ви удара пауза? И предната вратка ми даде 405 евро. Само че докато въпусна, тя за мен. Даде ми четворка от... сега ще ви покажа. Кладенци ли там, където да добиват... Та сега не ги показва. Те златисти до... Като чукови където са кладенци или какво са там. Четворка ми даде. Така, шанс за бонус съм нямал. Все още. Важното е, че... Мадигна лекичко. Гледай пак. Ама ги разхвърли. Не може да ги събере финалини. Аз трябваше да видя дубъл на тези 405 евро. Много бързо стана. Айде, шанс за бонус първи. Дай ги. Подмина. Дами, дайте. Чай да им бонус. Дубъл. Валени ще. Чай да видим се. Ще да игра последно. Би ли валето? Да. Нищо не би. Би шамари. Ще е още един дубъл да направим. Допечели вече дубъл. Ще въдържа с мен. Айде. Айде последно. Добре, това не беше печеливш. Сега ще направим един печеливш. И две книги. Среда. Това не е печеливш. Искам два поредни да са. Чай, че това го прибрах. Аре, дай нещо да дублирам, да. Ще май доса сега. Айде на 20 да те пробвам. Айде ще въдържа 10 въртки. Смени една. Та е втора. И трета.
и четвърта, и пета. Нали съм въпуснал, че само да видим. И шеста. Абе, ще го дублираме това. Е, няма да го дублирам. Няма смисъл. И седма. Даже и книги ни показва. И осма. И девета. И последната, десета. Няма. Бутаме нивото. Опа. Много бутна. О, ай, надявам се. Че е бил го три пъти това. Първата. Има ли въобще асъл? Няма. Аре да е. Три пътита бие. Един. Е, стига да е, тя па нищо не му пуска. Една щитица, само една осмица има печеливши. Аре, шанс за бонус. Сега. Ей, фанахме, бе, браво. Нали си с мен? А, добре, имаме бонус. Имаме бонус! На 10 евро. Не може да е на 20 да ги вкарам. Няма нищо. Доволен съм. 100 екс. Не, алчен съм. 500 екс. 50-ка, вале или дам? Вале ли ти? Дай книги, дай. Вале го? Ей, книга даже. Много слабо, бе. 10 те е варели, Мари. 8 екси ми дава. Книги ли ще ми дадеш пак? А. Десятки ти даде. Варел, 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 варел. 23,5 екса до тук. Имаме още две врати. Не губи кораж. Нищо не е свършило, докато не е свършило. Това последната ли беше? Мога ли тръпите да го дублираме? Да, бе, да. А, ако е включително и петица, ще рискувам. Защото тя нищо не даде. 28,5 текса. Охо, четвърка. Знаете ли какво? Вижте, играете за да спечелите 570 евро. Точно последните две карти е цифрата 570, така че натисна предпоследната. И това беше гадно се. Това ма ядоса вече. Ама много ма ядоса. Дай веднага книги. После има три добава сега. Това не го броим. Вие пак накрая. Чая да дигна на 15. Или били. Гей, бе, аз пък и аз дублирам чак. От нерви вече не знам какво правя. Само висока карта ми показваш, ма, парцал. Е, единственото, което бие е жокера. Е, пак една единствена карта бие. Това няма го дублирам. Ще го прибира. Стига съм ги хвърлял на буклук. Бебе, тя печелба ни да. Аре, мало. Съвземи се малко. Алло, печелба ни. Мале. Чеба, аз го такох. Вместо да дублирам, аз го прибрах. Чай, това ще го дублираме. Бебе, тя един дубъл не му пусна. Добре, до 9 ще играя на 20, ще въдържа с мен. 10 въртки са това. Две книги в края. И пак книга в края. И пак книга в края. Чао да ми подмина. Та, видяхме бонус, ама много яло, фари да реваншири със сега. Гледай се малко, бе. Тиквен и гаден.
И последно. Айде след малко. Изненада! Това е на Макс Бет, само че без една линия. Тя е с 21 линии. Между другото ми даде две четворки от картоните ми даде. Беше ме смъкнала до 8700 месеч. Почнаха от 10-20 и викам, че е малко. От такова, защото тя е 21 линия. Ще си бутна телефона. Та вече съм играл. Та знам 15 по 3. Викам, ай да завършим. Знаете ли за какво влезнах? Оня ден в тази игра. Само за секунда преди да пусна бонус. Оня ден някой ме пита за това. За Майнц срещу Херта. На някакъв поех ме пита. Как го виждам матча, дали Майнц ще победи. Аз казах, че със сигурност ще е гол-гол. И според мен, даже го познах и на точен резултат. Според мен матча е 1 на 1, 2 на 2. И матча свърши 1 на 1. Така че ако си го заложил, честито. Ако си ме послушал, ако си го играл за Майнц, съжалявам, загубил си. Трябваше да ме послушаш. Така, и викам, ай, тая игра ще го прави цялата сесия, без друго вече колко време записваме. Ай, сега е бонуси, и сега ако почне да повтаря и бонуси, става супер. Бонус. Добре, а сега дадим. Те лаудове ги дай с нещо по-добре картони дали. Ариде. Паре бонуса, влез в серия. Айде де. Много празни ги даваш. То верно, че ми отне много време за бонуса, даже съм горница преди да го ядеш, но бонус, еха го помина и последна, картони и валета, добре. Добре, доволен съм. Да, много не съм доволен, защото е 25x, 26. Чай да им добавя. А, не. Добре, сега вече е намала. А, чакай, много е намалих. Ето. Айде, пускаме е така до 10. Дай ще го държа с мен. Дай ще пусна на автомата. До 10 и това е, аз съм доволен. От 7 до 10 няма да бъде научно. Да има пари за други видеа. Айде сега съм на всички линии, дай нещо. Това не е, че една линия играеш и някаква роля. Не? Оп, картони, мартони, 91 евро. Айде дай бонус. Йош можеш, Йош един можеш да радеш. 26x даде, нищо не е. Айде нарочната бутна, 51% намаление напрех на залога. По БДЖ. Бе, ски глупци ми го дава. Чай само да ни подмина 10. Айде да е. Не, аз ще я държа на автомат, защото сега ще почна да дублирам автомат на автомат. Дали сте с мен? Добре. Колко бонуса видяхме? На ендорфина 2, на она грозната я забрах името 1. Как дзепа това? На Буков Ойл 1 и тук е 1 за 7, 5 бонуса стига. Идеално видео стана. И успях да ги дигна. И ще видя така, всеки ден ще качвам по 1-2 клипа и така. Сега малко клипове да направя, защото поне сега са печеливши. Нека май докато има мегдан за печеливши клипове. Че после пак да почват те с задните салта и направо не се ощущава, ама каквото е това е. Нищо не мога да направя. Тръгнем да правим задно салто, правим яката задно салто, какво да правим сега. Аре, не даваш един бонус, не. Чай да спра автомата.
Хайде да е. Е, виж са малко да е. Добре, намалям една линейка. И язика бях Борисосо, от тезика гледа до... Чак ти осни в играта. Няма да пращам кола откъде е. Момент. Има още шанс. Ах, какво направих? О, Блейчо, Блейчо. Аз мисля, че съм на 10. Чакай, тя сега ще лепичава, добре. Аз мисля, че съм на 10. Аре да е, дай поне бонус да е. Да стане щастлива грешка. Че е малко, сега съм на 20, добре. Чакай, мога още не бъде въртно. Чакай да направя пак същата профитида. Върта един път на 14 линии. Опа. Така. Добре, язика бях Борисов, от тезинка гледа до тук. Имам и капитал, можем да продължим да дигъркаме, мъгъркаме и това е. Ху, ай, живи, здрави. Аста ла виста, беби. Синьори, синьорис. Аста ла его, адиос, бон вояж. Жене папа, франсе. Бите реден, зивайта, онзо. Аз бях Борисов, от тезинка гледа до тук. Арека, откъде е? Ходите се чепкайте на Марица. Чао!